И здравейте хора, аз съм Skywars и днес играем Самп. Това ще бъде последния епизод на Самп. Даже първия и последен, защото вече мисля да отрия, да не се занимавам с тази игра. Просто така, което мислям сега. Това ми е къщата, която дадох 1 милион за нея. Тази е моят створ. Да разведах ви около нея. Сега ще отидем отвън и ще... Както виждате, имам ето това. Ето това. В момента ето този, който си пише него. Го познавам от... Не знам... Някъде 5 седмици, майче, не помня. Както виждате, тук съм скръстил Skywars. Сигурно това ще ми бъде последния... Мисля, че казах, че това ще ми е последния клип. Да, казах го. Защото вече сигурно повечето хора от Сампа ме мразят. И мен в принцип това не ме засяга, но просто... Просто ме интересно така, че някой е против мен. Обиждаме, не може да напише Skywars и нарочно ме дразни така. И това ще бъде първия епизод, както казах. Ако не ще го обсъдя до утре. И ако утре реша нещо друго, днеска е петък, утре е събота и ако утре реша нещо друго, ще направя още един клип. И не знам, ще го мисля добре и така. Сега, какво да ви покажа? То нямам... Какво да ви покажа? Ще отидем до... Явно до Съфа. Явно ще трябва да хода до Съфа да ви покажа там, ако искате бизнеса ми. Както вижте, имам тук. И така. Оп. Хора, ако се чуете защо съм си кръстила канала Skywars, това е защото един мой приятел ще спрях изведнъж, бе. Така ме бъгна. Стой си. Много. Ако се чуете откъде съм измислила името Skywars, просто един мой приятел играеше Minecraft, там знаете Skywars играта. Той играше и аз си помислих дали така се кръста YouTube канала, ако изобщо направя такъв. И реших да направя такъв и сега, както ви казах, почти целия сервер ме мрази, половината, или не, майче не го казах, или го казах, не знам, не помня. Както казах, това ще бъде първият и последен епизод на Сампа. Ако искате да продължа с това, тези клипове с Сампа, как обирам с приятели, пишете в коментарите, поне ако 5 човека го напишат това, не приятелите ми е така пишат, защото знам кои са. Ако те ми го напишат, аз се откажа много ясно, защото все пак
те няма да искате така да си става YouTube канала. Да съм го направила така за нищо. Искам да ви кажа, че от началото започнах да играя CS, защото и заради тази игра Сампа спрях да играя и забравих почти вече как се игра сам. Сам CS. Там на първи ми клип видях, че имам почти 80 гледания. И той геймбой ми е приятел. И ме пита как спидва, защото той не може да го прави това. А аз не спидвам, аз се засилвам, за да мога... знаете, който играят CS Deatrun, играят много време, могат както мене. На клипа ще разберат какво в момента се опитам да кажа. Бих ви пуснала малко музика, да, това ще го направя, опа. Чакайте само да видим нещо. Тук, окей. Това да в момента... Стоеше сама навън, по лицето ти виждах сълзи, натегнах се и ги изтрих, но ти ми каза спри. Богомил. Остави ги, нека да вали, те ще падащи звезди. Това ми е бизнеса. Космос от мечти, мой сънуван рай. Имах подобен сън, много подобен на твоя. Долу в описанието, ако ви е харесала тази песен, ще я включа долу в описанието с линк към нея. Перфектно карам. Тази песен е една от любимите. И не чакай чудеса, чудото е в нас, крие се в това, че моят сън е твой сега. Чудото е в нас, крие се в нощта, и не чакай чудеса, чудото е в нас, крие се в това. Забрах командата, която... Ага. Чакам. Така. Зареждаме стъпата с бензин, защото няма. Не. Твоят дом държи на Vivaplast. Стабилни, изолиращи, с изящен дизайн. Това са профилите на Vivaplast. Това не. Радио Фреш. Категоричен хит лидер. Изборът на модерните хора. Вече с... Джастин Бибър. Радио Фреш. Винаги хитовете днес.
Не трябва да слушаме тази песен. Ами вече не знам на къде да извода. Бих продължила клипа, но както ви казах, мислям дали се става YouTube канал, фаста YouTube, този Skyward. Ще го отмисля. Вече намерях какво правя. Така ли има камера? Не ме засече. Ще пуснем още една минута и ще спирам клипа. В момента ви показах къщата ми. Почти същото Сан Фиеро показах. И така. No! Това е Power Request. Това е Power Request. 12 минути минават след 7. Аз съм Надя и ви казвам, здравейте. Ако сега се включвате, Power Request е мястото, в което вие избирате какво да звучи в ефира на Радио Фреш. Това време от деня, между 6 и 8, когато аз изпълнявам вашите музикални желания. Да кажа за клипа. И мисля, че това ще бъде от мен. Довиждане и те нас ви е харесал клипа. Довиждане.